Цял ден почитатели се редяха на опашката пред трона, а други минувачи с любопитство искаха да узнаят каква е цялата врява. Екип на Пловдивската телевизия попита каква е историята на филмовия реквизит и как са се запознали с историята на Седемте кралства. Чели ли сте поредицата? Да, чел съм два пъти дори. И какво знаете за трона? Знам, че е скован от мечовете на поробените, така да кажем, или предалите се от Агон Завоевателя, мисля, че беше. Чел съм преди 2 години, вече съм я позабравил малко. Аз не съм я чела. А филма гледала ли си? Да, гледала съм го, много ми харесва. И затова реши да дойдеш на трона? Да, защото ние тук сме от училище и ни заведаха на разходка. Това е игра на тронове, всеки се бори за кралството, да покори Седемте кралства. И като цяло е това. А ти какво знаеш за трона? Че е изкован от мечове на враговете на главните семейства. Че за да мога да седнеш на него, трябва да си извършил предателство или да си убил човек. Тежи, тежък всъщност, и е изкован от дъха на дракони. Аз съм по-почитател на поредицата всъщност, колкото на сериала. И въпреки всичко сериалът е направен наистина много добре. За съжаление обаче повечето герои умряха и не ни хареса вече толкова много. Официалното откриване на скованите в едно 1000 меча се състоя предната вечер на Античния театър. Стотици фенове тръпнаха в очакване на разкритието на трона под музикалния съпровод от учениците от Национално училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков. След престоя си в Пловдив, реквизитът ще спре за последно да зарадва фенове в София, след което отново ще бъде изпратен в Унгария за снимки в сериала.